Уважаема доктор Кацарова, госпожо Пукчиева, уважаеми участници и гости на Health Exchange Summit. Благодаря за възможността да се обърна към вас и да ви приветствам в България. Вероятно знаете, че страната ни е на едно от първите места в света по брой и дебит на минералните извори. А именно водата е най-голямото ни природно богатство. До 2030 година световното търсене на вода ще надхвърли наличните ресурси с 40%. Ето защо Европейската комисия разработи и прие стратегия за устойчивост на водните ресурси, за да подобрим управлението на водите, като същевременно направим нашите компании по-конкурентоспособни и иновативни. Европа вече е световен лидер в областта на водните технологии, като притежава 40% от всички патенти в света. Водният сектор в Европейския съюз генерира 107 милиарда евро и осигурява 1 милион и 700 хиляди работни места. Тук идва и вашата огромна и ценна роля. Природните лечебни средства и европейските спа-курорти не са просто места за отдих. Те са ресурс за постигане на някои от ключовите приоритети на Европа. Здравна превенция и качество на живот, достойно остаряване, подкрепа за селските райони и устойчиви иновации. Проучванията показват, че 80% от сърдечно-съдовите заболявания, инсултите, диабет тип 2 и 1/3 от раковите заболявания могат да бъдат предотвратени с профилактика и превенция. Вместо да лекуваме болестите, е важно да помогнем на хората да останат здрави. Ето защо приоритет на Европейската комисия са така наречените науки за живота. Те са в основата на здравеопазването, производството на храни и биопродукти и са от съществено значение за глобалната конкурентоспособност на Европа. За да укрепим този сектор, приехме Европейската стратегия за науките за живота. Тя има за цел да ускори пътя на иновациите от идеята до пазара и крайните потребители и да превърне в Европа в лидер в тази сфера до 2030 година. Уважаеми участници, задачата ви днес е важна, защото именно от вашите дискусии и решения ще зависи как ще използваме този потенциал за по-добра превенция, развитие на регионите и за насърчаване на иновациите в здравеопазването. Пожелавам ви успешна работа и ползотворни разговори.